Господин Радуканов, равносметката ви за лагера в Турция. Всички знаем, че в тези лагери резултатите не са най-важни, но все пак 3 победи и една загуба. 4 победи и една загуба. Прекратени. Да, искам на първо време да благодаря на моя екип за старанието и за работата, която свършихме, не само на тренерския и на всички останали около отбора. Да благодаря на ръководството на отбора в лицето на президента господин Стефанов, който ни създаде отлични условия за работа през последния месец. Изкарахме по затворна подготовка. Знаете, на треньорите почти никога не ни стига времето. Има още много неща върху които да работим, но като цяло така каквото можехме свършихме. Надявам се да сме на едно по-добро ниво от есента. Доволен ли сте от формата, която показва отбора в контролите? В контролите играха различни състави, опитахме различни варианти. Най-важното каква ще бъде формата по време на първенството. На този етап опитахме да променим някои неща, но времето не стига. Знаете, това ни е първа подготовка с отбора на Славия. За един месец няма как да извършим чудеса, трябва доста дълго време. Така радвам се от старанието и желанието на футболистите, които показаха през целия месец, от 10 януари до сега. Имаха мотивация, искаха да работят. Надявам се с общи усилия наши и тяхни така да вдигнем нивото и да покажем един по-приятен футбол. Няколко думи относно селекцията. Като че ли не ви впечатлиха чужденците, които дойдоха на проби в Турция? Завършена ли е селекцията? Ще привличате ли още футболисти? Да, като цяло изгледахме около над 100 човека чужденци. Имахме представа около българския пазар, знаехме всичко какво се случва, кои са свободни агенти. И бяхме набелязали определени хора. Радвам се, че успяхме да вземем тези, които искахме от България. От чужденците, които дойдоха на проби, никой не ни впечатли. При нас остават само Кири Ристевски, който знаете, че си е с долар от януари месец. И сега взимаме Тадей Апатич, словенец, и той ще остане при нас с долар за година и половина. Играл в добри отбори, надявам се, че ще се впише в колектива. Знаете другите, които дойдоха малко по-късно. Величков, Марчев са се включи при нас, които и те са малко назад с подготовката, но момчета, на които ние ще разчитаме, имаме доверие, виждаме в тях така добро бъдеще за развитието на отбора. Определено ли беше това прекратяване на контролата, понеже ние от България трудно ги следим, разбираме в крайна сметка какво се случва? Не, нека да говорим за футбол. След че контролата е прекратена за 6 минути, загубихме 3-0 контролата, така че питайте ме нещо за футбол, ако искате. Като игра, Славия вече започва ли да заприличва на това, което искате да виждате за в бъдеще? Има много какво да се желая. Опитахме някои нови неща, но както и казах, времето е твърде кратко. Надявам се в бъдеще да изглеждаме по съвсем по-различен начин, да се опитаме да върнем феновете на стадион с едни приятни игри и успехи. Има много неща да изчистваме, имаме още доста грешки, но се стараеме и се опитваме да променим нещата към добро. Следите ли конкуренцията, борбата ще бъде доста жестока в последните мачове и какви са шансовете на Слави? Да, следиме всичките български отбори, разбира се, знаем всичко какво се случва в българския футбол. Постоянно следиме какво излиза официално и неофициално, която информация можем да събереме. Така, като цяло мога да кажа радващо. Направиха се добри трансфери. Надявам се да се дигне нивото, както и в първата седмица, така и във втората да има оспорвани мачове и да останат хората доволни. Това е все пак и най-важното, за което играме в футбола, за публиката. Прибирате се броени часове след края на конгреса, седмия конгрес на БФС. Проследихте ли резултатите? Видяхте ли, че Венцислав Стефанов вече е нов член на изпълкома? Това до някъде би ли било от полза на Славия? Да, само това разбрах, че господин Стефанов е в изпълкома. Господин Стефанов знае кое е най-доброто за Славия и за българския футбол като цяло и се надявам да помогне, затова е там, заедно с другите хора, които ще управляват българския футбол. Мисля, че ще вземат правилни решения, за да има едно по-добро бъдеще и едно добро развитие. Виждате, че започва да се прави база на националния стадион. Надявам се да се направи, започне да се прави нашия стадион на местото на Славия, който ще бъде използван от нашия отбор и от всички представителни отбори. Тези неща трябва да се случват, да се случат нещата с базите, и за да може младото поколение да има къде да работи, защото оттам трябва да започнем. Лично вас формата на първенството устройва ли ви, защото доста се изговори и като че ли за Славия не беше много добре това разделение на две седмици? Трябва да я приеме, така се приели, сега играме в тази форма. Мисля, че като свърши лятото, тогава ще трябва да се направи генерализа, дали това е най-удачно или не.
на този етап играеме, това е положението. Малко извън на темата Славия, Александър Томов разкри, че докато сте работили в ЦСКА, един вид на доброволни начала сте били без никаква заплата. Вие още няколко треньори преди вас и след вас. Има ли някакво развитие? Не искам повече да го коментирам. Изясни го на първата пресконференция. Положението е същото, както го казах тогава. Да, дадохме най-доброто. 4 месеца, каквото трябва от нас, го свършихме. Така че сега остава ръководството на ЦСКА да свърши тяхната част. Ще има ли по-сериозни действия от ваша страна? Няма никакви действия. Моите действия са на стадион Славия в момента.